Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал. Аз съм Стани и в това видео ще ви разкажа поредната история. В тази история няма да ви разкажа как бях на някой рожден ден и се забавлявах или нещо ужасно приятно, ужасно хубаво, което се случи на мен или на някой друг. Че някой имаше рожден ден от нашия клас, че се забавлявахме, че се черпи, че той ни черпи. Не, напротив. Днес се случи нещо много гадно, много гадно. В тази история имена никакви няма да споменавам. И тази история се случи днес, 26 януари 2024 година, петък. Един спокоен ден. За началото. Даже мисля просто да ви разкажа абсолютно целия ден. Имена пак ви казвам, няма да споменавам. Имахме, може да се нагласим за първия час. Аз се нагласих, даже имам една моя приятелка от трети клас. Ние ходихме на едно рисуване, само че тя вече е в другата група. Има около 3 групи, тя вече е в втората майка. Не знам точно коя група. И се забавляваме там, говорим си. Аз вече съм се нагласил за математика, провеж. И след това, междучасието свършва, все пак междучасието не е вечно. Сядам си, провеждаме си урокът по математика, беше доста приятен, съдържателно свойство на умножението. Ние сме взимали таблицата с 2, с 5, с 10, да, най-лесните таблици, и с 3, 4, не е никак трудно. Общо взето таблицата е лесна. Поне за мен, за вас може да е трудно. И общо взето да провеждаме си часът, след това имаме пак междучаси, всеки знае, че ще имаме междучаси, за да се нагласим, да си напишем домашните. Но следващия час имаме контролно по английски език, защото трябваше да го направим преди около 3 часа, само че си правихме 2 часа преговор и предния час госпожата реши, че няма точно в него час да взимаме контролното. Реално това беше, имаме ревю първо, това беше ревю второ. И да, проведохме си часът. След това пак междучаси, между другото взехме втория най-дълъг текст от цялата читанка по четене. Казва се Чанга Чунга, турска народна приказка. И да, прочетохме си го. В следващото междучаси имахме изобразително изкуство. Последен час, само че той е 2 часа, така може да се каже предпоследен час. Но за някои други е абсолютно последен час. Особено за един. Може да е последен час за месеца даже. Защото нещото, което се случи с този човек не е толкова фатално, но може и да си стои в къщи известно време. Човека от определения, пак казвам имена, няма да казвам. Така. И след това просто провеждаме часа, рисуваме си. Аз направих портрет, графика, аз обожавам графиките. И след това имаме междучаси. Едно момче предлага на други 2 момчета. Едно от момчетата е въпросният. Да играят на ритънка. За мен тази игра даже не е игра, а за мен е даже може да се простиш живота си, защото беше възможно това да стане. Не дай се Боже, ама. И правят паузичка. Така каза поне въпросният, който беше направил целият този инцидент. Паузичка, поне според мен. Защото в паузата на играта ритънка да ритнеш някой без да искаш, мисля, че въобще не е без да искаш. Напротив даже. И въпросният, ще да му кажа името, хора, и трябваше да го снимам 3 път. Въпросният. Първо, споменавам, защото няма да казвам имена. Мама и татка ми казаха, че може да ме съдят, дори да съм малък. И той пада по стълбите, защото едното момче, ви казах, го ритва. Пада по стълбите, хора, защото той наистина падна доста лошичко. И се е сцепил устата ето тук и тук. Представя си, че тук има как да го кажа, сцепена устна. Не дай си Боже, пак казвам да се случи на мен. И на него не трябваше да се случва, но какво се прави в този живот, всичко може да се случи. Представете си, че ето тук ми е
нацепена устата и не спря да му тече кръв. Ора, аз веднага като разбрах нещо за Мара подробната и всичко трябва да разбера на тази галактика, на тази вселена, на всички галактики, планети, просто всичко трябва да разбера се, че да видя. Но като видях си казах, не трябваше да го виждам, не трябваше да го виждам, защото хора, пак ви казвам, даже, докато ходих там да го видя, видях капка червена боя. Първоначално си помислех, че е някой от нашия клас. Аз нямах, нали, боя, вие вече разбрахте, че рисувах портрет графика, защото наистина обижавам графиката, много я обижавам. И, това, знаете какво е? Предполагам, вече всеки се е сечил кръв от устната му. И аз отивам да го видя. Да, пак ви казвам, казах си, не трябваше да го виждам, сега се сещам какво беше. Много ми е гадно, горкичкият, всичките им съболезнования. После искам след това, след като ви разкажа историята, като целият ден да коментирам моят случай. Вие може да напишете вашите мнения в коментарите. Може да му пожелаете бързо да се оправи. Аз лично много от цялото сърце му го пожелавам, защото той не го е заслужил. И да... Виждам го, наистина не е никак добре. Господинът ни по изобразително изкуство поне разбра и отидоха при медицинската сестра. Не знам чак какво е казала, не мога да ви цитирам нейните думи, само го видях върнат с една салфетка. Ето тук, предполагам да нещо е казала, дали му е сцепена, спукана устната, дали трябва да се зашива отново и да... И по принцип ние имахме общо рисуване, а пък в общото рисуване първия час сме абсолютно целият клас, във втория час сме само ние художниците. И във втория час другите отиват просто в една стаичка. Между другото, госпожите ни, двете ни госпожи, господинът доста се скараха и все пак, благодарение на двама-трима души, целият клас го отнесе. Как го отнесе? До края на деня сме до местата, нямаме право да се комуникираме с абсолютно никой. Когато станахме около 4 деца, защото аз бях едно от тези 4 места, не си бяхме на местата и много чихичка се шушухахме, но да. Даже едно момче не спря да ни говори глупости. Каза сигурно в болницата. Да, в болницата. Той даже въпросното момче си каза, че реално нищо му няма, но аз мисля, че не е много добре. Помогнахме му да си нагласи нещата, защото майка му го ще да го вземе. Много ми е мъчно, никога не бих искал да съм на неговото място, но пак казвам, в този живот може да се случи всичко. И общо взето, да, това е нещо, цялата история. И даже директорката, госпожата ни позанимава и съобщи, че дойде там. И даже две момчета бяха супер несериозни. Едното даже беше това, което останахме 4, което не спря да ми приказал глупости в болницата бил. Да. Аз знам имената на тези хора, пак ви казвам, не го казвам, защото дори да съм малък, може да ме съдят. Иначе на всичките им много добре им знам имената. И да, общо взето. А пък другото си играеше с някаква пружинка, предполагам ги знаете, аз имам такава. Едни пружинки, да. Не мисля, че такава въобще не показва, че изобщо ги интересува. За мен на тях въобще не им пука, все пак нали не се е случило на тях. Какво ми пука? Какво от това? Хубаво като си е сцепил устната. Не се е случило на мен. Точно. Точно ви казвам, хора. Все едно така бяха и да. След това си прекарахме най-гадния ден и на всичката отгоре искам да ви кажа, като се прибирах от училище, което беше преди около 15 минути, сигурно се случи това, настъпах кучешко и сещате се каква е пропуснатата буква. В която ще го кажа, все пак не е име на човек определен, който е замесен в тази ситуация, Аки. Настъпах кучешко Аки, да, хора, беше много гнусно. И си казах, този ден не ми е на късмет. Първо видях един истински сериал, между другото, аз гледам един сериал, който се казва Драма и това беше буквално истинската му версия в реалния живот. Те драми в този сериал снимат направо никакви. И да, сега ще ви кажа моето мнение за целият този случай.
за мен това, което се случи днес, което видях, което въпросното дете е преживял, не е никак хубаво и ви казвам, хора, внимавайте какво правите, на какво се съгласявате. Примерно да се съгласиш да играеш на спъванка. Не знам, наистина внимавайте на какво ви предлагат да играете, защото може и това въпросното дете наистина можеше доста да пострада и можеше да е по-зле даже, да не казвам какво можеше да се случи. И да, и затова ви казвам, хора, отново бъдете внимателни, внимавайте на какво се съгласявате и казвам моето мнение, всичките ми съболезнования за него. Надявам се да се оправи, бих се натъжил ужасно много. Аз съм даже, особено пък ако се случи на някой от моите близки или даже на мен, наистина ще ми стане много гадно, но все пак и за момчето ми е гадно, все пак. И пак ви казвам, наистина, внимавайте на какво съгласявате, защото да се съгласиш да играеш на спъванка, не мисля, че е никак добре и общо взето, да, не. Просто не мога да се го представя това. Как можеш да се съгласиш? Между другото, най-голяма вина има момчето, което е предложил да играят на играта, най-малко въпросното момче, за мен поне. И той има вина, защото се е съгласил все пак. На второ място е този, който го е ритнал, защото все пак и той се е съгласил до... Да. И имам много добра новина, понеже и двете момчета не ги харесвам. До края на седмицата, другата седмица, понеже нали сме петък, до края на седмицата нямат право да се стават от местата и да контактуват с другите. Мисля, че това е един перфектен урок. Защото и без това и двете момчета да се тръгнаха раничко. Особено пък това, което е предложил да играят на въпросната игра. И наистина аз казвам моето мнение сега, на чисто. Не е хубаво да се съгласявате на такива игри, всичките ми съболезнования. Това не е въобще хубаво нещо. Не е да се хвалиш и да, хора, вие може да предложите вашите предложение на какво може да се направи. За мен реално, вече направеното си е направено. Не може да се върнем все пак назад във времето, да поправим тази грешка. Грешката си е грешка. Не може да се промени това нещо. И общо взето, да, това е много гадно нещо, ужасно даже, просто това е много гадно. И се чудя, между другото, най-ми е интересно в цялата истина, дали наистина това момче, въпросът, което го е ритнал от другото момче, казва истината, че без да иска го е ритнал или наистина нарочно го е ритнал. Не знам, понеже ние имаме наистина доста невъзпитани деца в наш клас, повече мисля, че е нарочно да го е ритнал. Наистина, хора, много гадно нещо. Да, просто нямам думи. Днес беше... Годината започна преди 26 дена. Това сигурно ще си остане най-гадният ден за всичките 366 дена, които са в тази година. Наистина... И между другото, не съм се объркал, че са 366. Днес е 300, тази година ще е 366 дена, защото на всеки 4 години февруари има 29 дена, а не 28 и са минали очевидно 4 години. Хора, аз мисля, че този случай наистина е доста гаден, доста неприятно нещо, наистина доста съжалявам момчето, пак казвам, не ми е никак приятно за господинчето.